с нея и да лъжи къде сте намерили. След което, разбира се, се разбра, че няма съд. След завършената от траките от риси физическа еволюция на нашия мозък, в генетичен смисъл, трябва да се осъществи и психичната еволюция на същия, което може да стане само чрез дейността на двете мозъчни комисури, ограждащи лимбалния дял на нашия мозък. Още едно сакрално знание на траките, което съвременната медицина потвърждава, защото част от древните дялове на човешкия мозък представляват един двоен лимб и затова се нарича лимбален дял. Ето ви лимбалния дял. Сега забележете какво представлява целият лимбален дял с четирите мозъчни стомахчета в главата и как той прилива в петото мозъчно стомахче, гръбначния стълб, или това, което предава физическата информация, съдържаща идейната информация, извинявайте, съдържаща се в мозъка, на физическия организъм за изпълнение. Според осъществяването на еволюционното единство между лимбалния дял и двете комисури, човечество може да бъде подготвено за предстоящата шеста епоха или поколение, в която психичната дейност ще бъде в основата на развитието на бялата раса, а оттам и на цялото човечество. Знаете закона и принципа за стотема имена. Ето така прави нашия народ. През предната комисура на мозъка, в шеста коренна раса, ще може свободно да излиза вибрацията, която днес владеят само посетените и която популярно се нарича трето око. Вибрацията, която траките са отработвали от дълбока древност, чрез логоса, словото, знанието на своите мисли. Цялата сакрална обредна дейност, преди да преминем към това, искам да ви покажа как се прави сакрално изчистване на графичен образ, за да стане лимба в тази форма. Вижте, това е точно копия на лимбалния дял, който ви показва. Ето това е лимба, как се завърта, за да стане вече художественото произведение. Тоест, за да може, когато жреците го градят в стената на храма, всички държавите да се възхищават, че имат един много хубав орнамент на срещата. И толкова. Но никой да не може да се сети, че става въпрос за влагане на сакрална информация. Цялата сакрална обредна дейност на траки и българи е фундамента, върху който ще се развива психичната дейност на хората от епохата до години. Двете доктрини се вливат в симбиоза, която фактически бележи началото на края на епохата, в която живеем сега, Калиоли. Тази информация сакрално е кодирана в двата елемента, свободно ограждащи композицията, от архитектурно красния елемент лим. И преди да минем към последния знак, Калина. Върни, Таня. Точно това. Забележете си. Виждате ли как става? Значи това са четирите мозъчни стомахчета, които са подлияни на двете комисури. Вижте как става оттук. Се завърта и лимес. Това е единствения орнамент, който се съдържа и в цялата полувърска българска традиция, метрикийска, с малко по-развити спирали, в малко по-друг аспект и се намира почти на всички стечки на Богомилието. Което не е случайно. Така, и на последно място трябва да обърнем внимание на още един елемент от члена на голяма косматка, който не е само окрасен, а символизира двете полукълба на мозъка, в чието място на сливане се намира тялото на лебеда от члена. Забелязвате ли? Ето ги двете полукълба. И там, където те се събират, се намира лебеда. Там е мозолистото тяло, което свързва двете половини на човешкия мозък, дясната половина в коловръската сакрална практика. Дясната половина на сакралната практика на коловрите е дългата памет на човека. Това, което пази информацията на всички ви прераждани. Лявата половина, левият на човешкия мозък, е онова, което водите сега като битие. Всички прозрения,
информация, вдъхновение, всичко, което се получава, осенение и така нататък, което се получава, за да може да го разбере човек, трябва да го чакат в лявото полукълно, но неговото качество, неговия смисъл се съдържа в дясното полукълно. Затова ние в колобарската традиция лявото полукълно го наричаме кратка памет, конкретно за прераждането, а дясното полукълно дълга. Следователно тук какво имаме? А кой ги обединява? Само мозъчното тяло. Нищо друго, човешкия мозък не е свързано така, че вече половина да имат общо тяло. Точно там, където те се свързват и където се проектира мозолестото тяло, там е заводено тялото на легата и там този легът, който се обърна от главата и гледа какво ражда отзад. Да забравим една интерпретация, според мен неправилна, че извивката на легата на главата била, за да може златния член да се сложи отгоре, и златния венец, извинявайте, да има къде да се подпира. Може ли да разглеждаме една лебедова шия с такова огромно значение, а да не се запитаме, абе той е лебед, що не снася на миража? И да се сетим, защо пък леда снася, а пък не ще да ражда. Дори собственият си мъж, който е човек като не. Смятам, че двете части, на които е разгален, фрагментиран този шлем, са достатъчно добре разчита и от вас и няма смисъл да ги обясняваме повече, те са само една илюстрация. Така, накратко, много, надявам се и достатъчно ясно за вас, се опитах да разкажа моето виждане за уникалната и изпълнена съзнание сакрална символика на нашия народ и по-специално на траките ладриси, както и връзката на това време с легендата за леда и ледове. Трябва да знаете още нещо. Ако видите някой ден в Казанък и влезете в музея, попитайте, този шлем може ли да стои на една човешка глава? Две глави могат да влязат вътре. Айде глава и глава. Защо? И защо още нещо? Погледайте го много внимателно, аз съм го гледал няколко пъти. На този шлем липсват дупките за нитовите, в които е вкарана кожата отдолу. Когато тракиеца отива да се бие с шлем, неговата глава не дрънчи отгоре с метал. Ако пък е глава като моята, съвсем ще бъде звук. Ясен и хубав. Но, защо тракиеца е трябвало да носи отдолу под плънка? От кожа и от някакъв плат или най-много на често кече. За да не се бутят главата, ами ако някой му стовари или топоро, какво ще стане с мозъка? На този шлем такива дупки няма. Този шлем никога не е имал отдолу под плата, под плънка за главата. Този шлем се е слагал само когато на главата се надени една качулка от чист бял лен. Единствената материя на Земята, която предпазва от външна електричност. Ако е памук, моментално го е. Вълната още повече. Но лена е сакрална и даже който е чел Библията ще види, че целият Стар Завет само левини дрехи се носят от жреците. Всички тракийски, а и голяма част от практикуващите колобръсти. Половин, всички носят само ленини дрехи. Така, много бързо, не знам доколко ясно успях, да ви покажа, когато човек знае кодовете, аз не се хваля, че съм. Това е част от практиката ми в обучението в колобарската традиция от българския колобар Дойчо Русев, който почина мир на душата му, който е чел книгата ми Коловара знае това, и от който аз съм наследил информация за това. Но тя не е разказана информация, тя е кодо. Например, когато той ми казваше, че един нещо пише за българските приказки, ще разкаже, че Снежанка и седемте джуджета, която на български се казва Снежинка и седемте джуджу, е Менделеевата таблица на коловите, и че всъщност вътре само трябва да запомня, че принц и принцеса са български титли, произхождат пряко от тази титла. Пепт. Френските или английските министър-председател са пепт. Но той тогава ми каза само това. Значи аз за около 15-20 минути на принципа остав уход, т.е. той говоря само слушам,
Той ми каза десетки кодови неща, които днес, ако някой иска да ги върне на главата, не става. Но когато седна да пиша една тема, един по един се измъква и ми застава пред очите и аз се сещам точно какво ми е казал. Далеч съм от всякакви идеи да се правя на голям. Искам да ви кажа само това. И аз понеже още само веднъж ще изнеса тази лекция, след което потъм в новата си книга за богомилите и сигурно една-две години поне няма да говоря лекции никъде. Сакралното е много свещено. Сакралното е много тайно. Сакралното е така сакрализирано, че ако някой се опита да говори за онези шест думички от Дънов, ще получи шамари. Най-неочаквано. И също даже може да не разбере, че той точно си е нанесъл песниците сам. Защото истинският посветен знае, че само може да ги изпее. Ама колкото и да е като мен да не мога да пее, ама колкото и да няма глас, трябва да ги изпее. По много специфичен начин. Така сакралното, виждате само глинов намет с люби. Виждате само една птица на един шлем и една стара легенда, която най-често ражда усмивки за хубавите отношения между мъжа и жената, и която пък от друга страна, вижте, тя превръща Зевс в един ненаситен любовник, който само чака да види нещо по-завързано долу и штрак, защото той на бик се превръща и на другото, което също така не е случайно. Нашия народ български, двуструктурен в своето единство от траки и българи, притежава тази уникална способност. При българите това са шумерското племе. Шумер е измислена дума, за да се скрие българското племе кутригури, т.е. вълци. Курт на български е вълк. Ние до ден днешни, като били малко кученци, викаме и козренци. Оттам е. Да се скрие това знание и забележете, вижте на шумерите и на вавилонците, те са пак част от тази структура, вижте какви са биковите, които правят. Вижте жреците им какви са. Забележете, че на всеки жрец на лявата ръка има часовник. Не е часовник, но има нещо, което много имитира часовник. В Лувъра съм стоял сигурно 15 минути само това да разглеждам, защото имах оригинална среща. Не може художника да седне в едни време, когато са правили да прави часовник. Няма как. Нашата култура е много голяма. Това трябва да ни върне в достоинството, но в никакъв случай да ни удивни много самочувствие. За да можем да я запазим. Благодаря. Може ли пак да изберете това, което изкажа по-рано? Не мога ли? Аз мога само да ви кажа, че да, ще го направя. Вие разбира се, няма да слушате аз как пея, просто само ще чуете за това става въпрос. Но има жени от братството. Забравих как се казваше една, която така е пее, че аз когато я чуя, косата ме настръхва, няма мен да настръхва, кожата ме настръхва и всичко. Тя е правила опити да види две разерени кучета, които ще се изядат насреща. Едното попално капи до кръв другото. И тя, изправяйки се, запява тези шест свещени думи. Фир, фюр, фен, тау и хау, мен. И кучетата спират и почват да я гледат и след малко всяко се тръгва. Тя правила десетки опити, казва тогава просто това ми дойде в главата и го направи. Представете ли си какво е това езика ватан, който не се говори? Представете ли си траките какво се знае? Сигурно са го знаели и българите, но на българите тези шест думи ние ги нямаме, ние имаме други. Те са свързани с глагалистичната система или с указа на нашето слово, писменото слово. Заради това аз мисля, че тези шест вакански думи учителите знаят от тракийската система. Представете ли си какво са можели да направят? Може ли са една осерипяла армия на среща, като запеят 5-6 жреца и задружаващите момчета и момичета, облечени в бяло, всички ти в непорочно съществуване, т.е. без полуфакт, задължително, като запият една цяла армия
както каза професор Гербова, идват на нашата територия, искат да ме завладеят и в един момент се оказва, че само са дошли и са се отишли. Няма военни действия. Добре. Ако имате въпроси, само да поясня нещо за Тао. Тао е една шапка, една жреческа, по време на брат, родовете му, когато управлява жречески клан на българската държава, са носили тези шапки, казват се Тао, което означава висок. И независимо от труда, който идва на вас, дали ще е Тертер или ще е Дуо, винаги се слага тази шапка на главата на вожда, на владетели, тогава той става от рода Дуо. И затова, и въобще изобщо движението на прабългарския род е свързано и с езика Батан, с рода Дуо, но затова ако стане време, дали ще говорим за това нещо. Само на време. Понеже да, тези думи вече са. В книгата си Алхимията, тъй като учителя Петър Дънов или Дин Съдоно не разяснява тези думи. Той не казва тяхния смисъл, но ние в колоковската традиция ги знаем. Това са шесте базови думи, от които всеки колова, когато поиска, а така и се предполагам с лекота, може да извади незабавно 36 звука, с които да обясни на другите за какво става въпрос. Това не са думи, това не са срички, това са като иероглифите, съдържат цял смисъл. В един иероглиф може да намерите цяло изречение вътре, което да обяснява смисъл. И тези три звука са такива. В книгата си Алхимията като наука, аз, понеже знам, и се реши да го кажа. Там съм обяснил какво означават трите думи от тази сакрална българска духовна култура.